човека да ги донесе. Днес сме 17 септември, вече ще приключваме сезона. Отново сме при Бай Георги в село Полето. Здравей, здравей! Завариме точно когато посаждаме лоза. Той садеше някаква лоза, присаждаше от контейнер в почвата. Присадихме няколко круши, няколко сливи. Кишмиш, значи бъдинг, ето. Кишмиш лорд, ето как се посажда. Била в контейнер. От контейнера и... направо я пренася, целият чим вътре. Година, здравей живот, лорд. Сега е изкарал около 1,50 м, до година ще бъде 2-3-5 метра. Така, тук имаш някакъв интересен сорт, Бай Георги, какъв е това? Да. От късните сортове. Ето ви, тук е 7 сорта. Преди 2 години съм присъртал. 1001 облога. Изрязал съм опашките, за да не държат. Ето ги, 7. Какви огромни гроздаци. Браво. Това са късни сортове. Ето, значи. Посадката си личи. Ето. Ето тук. Ой, тук си ги написвал. Можем, да. А сега да видим някои от късните сортове. Black като... Pearl. Black Pearl, казва, Black Pearl. Ето, вижте. Гледа какво нещо е. Гледа. Огромен гроздак. Е там. Обаче, вместо октомври, края на септември е вече почти презрял. Уникате. Твърд брос. Това е по 2 кг, Бай Георги. Не, то горе е колко е. Това е, то е над кило, гледай. Наистина. Това какво е, Бай Георги? Това е кишмиш Ребека. Късен сорт, само 100% безсеменен и се използва за стафиди. Нещо невероятно. И да го разрежеш, вътре няма грам семка. Браво. Кишмиш Ребека, ето го вижте какво нещо е. Много е мек, да. Да. И е воднист. Еми от дъждовек, що дърши изтори. И за машината всичко е ги гледа тук гроз по килограм и отгоре. Е. Наистина са големи. Браво. Направени от... От новите присадки. Господин Цветан Войнов, всичко успешно. При грозки, колкото щеш. Имената ми са в тетрадката, малко е трудничко да се помнят. След една-две години ще ги помня. Значи това не е сигналка, такъв огромен гроз. Сигналки, гроз. Да. Тук видиш, ето го, тук сигналки. А това е, го присъждахме на моя рожден ден, на 20 май. Да. Ето, значи, ето и на пъпка се е хванало. Ето го. Ето на пъпката, да. Да. Всичко е топ. Ето е на пъпка. Може, човека, кой си може, си може. Под кора. Да. И ето тук, например. А другите бяха е, на разцеп. Е, тук е напълно озрял сорт Ефект ОМ. Кой? Михайлов. А, това виж, пак ли е сигналка? Това е с аромат. Сигналка. Ето го. Ето ги присадките. Ще го опитаме. Е уникат. Това е уникат. Много благо. И с лек аромат. Това е лек аромат, да. Ама те, присадено е юни месец. Да. Ето тук имаше сигналка, но... Ого, ти всички се тръгнали. Всичко се е хванало. Това се е хванало, това се е хванало. Това... Тук са 7-8 сорта са се хванали. Няма дали мога да го фокусира телефона. Всичко се е хванало и тук... Включително Ютала. Някой ми го скъса. Ютала? Имаше сигналка ли? Ютала, нов сорт. Който е с вкусови качества след Юпитера. На второ място в света. Да. Вкусови качества. Ами някой го опитава веднага. Еми, какво да правим, приятели? Ето това са присадки от тази година. Това не се е фанала вече, явно. Но тук виж... О, каква хубава сигналка. Това е... Безсеменен сорт 100%. Браво. Гледай каква сигналка. И това сигналка ли бе, брачет? Да. Мали, какво сме слагали ние, бе? Гледай тук. Мали.